здравейте, вие сте с Даскала по музика и днес ще ви срещна с един много интересен музикален инструмент, а наш гост е Константин Куче. Здравейте, много ми е приятно. Би ли разказвал нещо за този инструмент? Този инструмент се нарича хърди-гърди, има и други имена, например в Франция се казва виел, в не го произнасям правилно, но в Германия се казва Дрехлейрер. И всъщност това е цигулка с колело. Вместо колело, вместо лък има ето това колело, което се върти и докосва струните. Тук виждаме, че този има три струни. И има такива тангенти, се казват, които когато докоснеш съответния клавиш, бутат струната и по този начин създават звук. Сега аз не съм активирал нито една струна, но мога да активирам различни струни, така че да се произведе звук. Ето сега имам басови струни, тези трите тук са басови, като ето сега, например, мога да активирам едно басово ре и заедно с него мога да пусна да звучи едно ниско соло. Басовите, тези горните, те са мелодични, на които сега свиря с клавище, а пък горните са много интересни, защото те са така наречените тромпетни струни. Те се дават един много специфичен звук, който е характерен за инструмента. Когато върти ръчката и този звук се произвежда. Само да видим сега какво съм активирал тук. Тромпетни струни могат да се настроят тук с тези ключета. Всъщност се настройва колко пъти да жужи, когато спираш с въздуха с ръката си, с тази ръчка с колелото, колко пъти това да се чува този бръмчащ звук. Исови тонове и непостоянно звучащи тонове. Това са исови, да, които по желание можеш да ги активираш, имат каподастри, с които може да се качват или смъкват, но те са постоянно лежащи. А каква е историята на този инструмент? Ами, според сведенията от 9 век датират първите такива, 9 и 10 век, като в началото на него са свирили двама човека, наричал се орган и струм, и е бил нещо като малък орган в църквите. Единият човек е въртял колелото, другият свира на клавиатурата. Предполага се, че във Франция са първите такива инструменти направени и обаче по същото време и някъде в Близкия изток също се появяват, така че не е ясно на кое от двете места първо.
според някои е дори още по-древен. Има източници, които твърдят и това. Но в този по-съвременен вид така постепенно се развива, като през Ренесанса и Барока вече си добива по-окончателния вид. И на него са свирили всички от крале до просеци. Било много любимо на хора в както на благородниците, така и на хора, които просто свирят на шапка на улицата. Да. Уличните музиканти. Да, уличните музиканти. Като устройство. Ами като устройство. Това е една резонаторна кутия, нали, може да се каже. Да, значи това е една крушовидна форма, направена от дърво. Знам, че това горното е от смърч и тази дъска горната е от смърч, тя е най-важната, тази, която е резонираща дъска. Колелото е направено от някои много специални материали, които не мога в момента да назова. То трябва да не се изтърква. Има едни памучета, които се слагат на струните, за да може да се търка по-леко колелото, също както се маже и се маже с колофон, също както ръка на цигулката. Да. И тук има едно магаренце, което може да се настройва колко да е високо със всеки тези колелца. Спрямо влажността на въздуха, на пространството, където свириш, може да го вдигнеш повече или по-малко и съответно струните да ги приближиш или да ги вдигнеш от колелото. И това определя силата на звука също. Иначе самият инструмент се прави от майстор, няма серийно производство, защото изисква много финни изчисления, акустически и като до милиметър е много, много съществено. И също през цялото време трябва да се сверява как се чува. Има едно... Капризен инструмент, да. Интонационно. Да. Вътре сигурно има душичка, като повечето струнни инструменти. Ами, най-вероятно. Не съм. В кутията. Не съм сигурен. Няма да отваряме, нали? Ами, по-скоро мисля, че не. Специално този има и електроника вътре, но мисля, че няма душичка. Просто тя е широка резонаторна кутия. Като китара, по-скоро отвътре. И така, това е един инструмент, който всъщност те първа се развива. Това е един от по-новите модели на инструмента и в момента се правят и нови, които допълнително обогатяват възможностите. Може да се правят много повече неща, отколкото преди... Технически. Да, технически. Да, с него. И съответно може да звучи не както минималистично, може само с една струна. Примерно октава. И отдолу може да сложиш примерно две басови струни. Единствения, който свири на този инструмент в България или има? Не, всъщност има още двама, за които аз знам. И една от тях живее близо до Велико Търново. Тя е една американка и се казва Хелън Грин. Има и още един човек, който от години има хърди-гърди. Той живее в София, Петър Делчев се казва и е свирил с Крайно ясно слънце и в Ambient Folklore и други формации. Така че за тях знам. Те имат различни модели, неговия е по-средновековен модел и така, но да, за момента са много малко хора, които наоколо се занимават с него. И,
Дървен дизайн. И той наистина е много специфичен. Много, много трудно се намира, много време трябва да чакаш за него. А дори за да купиш втора ръка, трябва да следиш много в интернет, защото е пълно с фалшификати и с такива, които са по-скоро играчки. И трябва да се консултираш с хора. Аз за този инструмент съм се консултирал с 10-15 човека, които слушам и които си знам, че... Си му в чужбина, нали? Да, от чужбина да. Са. Да, просто им пиша, които знам, че ще ми кажат кои са качествените инструменти и могат да преценят. Аз всъщност се запалих по този инструмент в 10-ти клас, когато бях и слушах един албум на Джимми Пейдж и Робърт Плант, който се казва No Quarter, в който те всъщност свириха с марокански музиканти и с един хърдигърдист, който участва в повечето песни. И когато чух там този инструмент, започнах да го имитирам, защото аз съм цигулар и започнах да свиря с цигулка като този инструмент. Седях сметка, че аз не мога да направя всичко, което да. Прави той. И си казах, какво е това? Аз промислях, че е цигулка, защото го слушах на касетка и не знаех какво е. И после го видях, нали, какво представлява. Тогава си мечтая. И всъщност ми отне едно... Колко време минало тогава? Повече от 10 години ми отне и повече. 15 от 20 клас. Да го намеря. Да. Да. Да стигна до него. И така, за мен е много интересно. Аз тепърво го изследвам. Начинаеш съм, аз отидох специално до Франция, за да го взема. И го донесох и още уча. Още уча. Как се възприема в България, като ходиш по участие, по концерти? Как го възприема публиката? Интересно им е. По-скоро като нещо екзотично. Тепърво, според мен, тук ще има, така може да има почва. И може да има проекти, в които да се включва. Аз вече участвам в 3 проекта с него. Записах също няколко песни в студио, защото има много красив тембър с него. Да, той е нещо между чело, виола. Да. Не е толкова блестящ като цигулката, не помня. Да. Да, има различни. Този специално е по-чело-виолов модел, а има високи модели, има сопранови модели, които всъщност основно са алтови, сопранови, тенорови моделите, като нали, зависи какви струни слагаш. Тук аз съм сложил струни за виолончело и струни за виола. Ако сложа по-високи струни, може да звучи и по-високо. Може би затова така да го възприемам, да. Да, но на мен ми харесва този нисък звук, аз затова и реших да взема такъв модел. Този инструмент се ползва както за традиционна фолклорна музика, така и за авангардна музика. Има един от любимите ми хърдигърдисти, това много смешно име, въобще името хърдигърди, но той се казва Валентайн Кластриер и той всъщност много експериментира с модерна класика и хърдигърди. Има пък една друга музикантка, Тоби Милър, която свири Бах на хърдигърди. Има много различни и са много интересни проекти. И аз всъщност започнах да композирам на него. Това ми беше идеята, защото знам, че когато имаш един нов инструмент, най-интересно е да си измислиш нещо с този инструмент. Тоест, вече има хора, които свирят класика, вече има хора, които свирят фолклор, но по-интересно е ти да си измислиш нещо. И всъщност дори сега тази вечер ще изпълня на него авторска песен.
ни е леко по пътя.